Музеят на ютията, нов филиал на регионалния етнографски музей. Тук стотици ютии ще разкажат как един уж прост предмет носи технологии, символи, дори изкуство. Гроздарина Георгиева, наш любим събеседник от етнографския музей, разказва повече с акцент върху два обекта. Да ги видим. Историята на бъдещата експозиция започва с една намерена на улицата въглищна ютия. Художникът Димитър Добрев добавя ръчно дръжка, а детайлът, който го пленява, е главата на Атина Паллада. Богинята, родена от бедрото на Зевс, родена с шлем на главата, и специална зала ще има на многото такива фигурки, които съществуват върху въглищните ютии. Защото върху този така наречен прост или груб предмет, човешкото същество винаги е търсело да има символика, да има декорация, да има някаква украса. Защото когато излязат от употреба тези предмети, в много от къщите те продължават да живеят като декоративни красиви вещи. По българските земи най-често се срещат глави на Атина, рицари или петлета. Атина Паллада е богинята, която покровителстват женските занятия и покровителка на тъканта и занаятчийството. Така че има резон във всичко. Железните рицари, защото да се покаже, че това е едно тежко желязо и този метален мъж може достойно да застане, да украси. Защото имайте предвид, че ютията не е била женски уред. Ютията дълго време е била в ръцете на мъжете, защото това е едно много тежък предмет, който като се напълни с въглища, може да тежи ни достойните 9-10 кг. Втората героиня е английски тип с висок комин и чело като отворена паст. Дракон или, както го наричат по нашите земи, змей. Формата насочва дима и предпазва ръката, но същевременно превръща уреда в скулптура. Тази е така наречения английски тип ютии, където започват да правят комина, по същия начин е богато украсен. Тази ютия ще ви посреща в бъдещия музей. Когато влезете, дракона ще избълва парата и огъня и ще ви каже едно здравей, добре дошли в света на ютията. Орнаментът не е само украса, това е инженерна логика, патентна линия и естетика в едно. Металът носи и функция, и характер.